Това е кола, която е повече наследник, отколкото актуален пазарен играч. Започваме с техническите характеристики, защото те са по-маловажни за тази кола. Но все пак те са едни от най-съществените параметри, определящи автомобила. И така, електромобил с един двигател, разположен отзад, мощност 200 конски сили, 560 Нм, дава ускорение 10 секунди за 0-100. Максимална скорост 145 км в час. Естествено, тя е ограничена, като основното съображение е, че по-високата скорост води до по-висок разход на енергия и съответно изпразване на батерията. Батерията е 77 кВт, стига за 300 до 400 км пробег в едни идеални условия, но условията рядко са идеални. В случая е доста по-малко, защото е студен зимен ден. И поради това и тестът беше сравнително кратък. Макар и кратък, теста позволи да усетиме тръпката на тая кола. И тя е не само в отличното ускорение, което дава електромобила, а и най-вече в тая историческа тръпка, която самият бус носи. Често го определят като една от най-иконичните коли в историята на автомобила. Това е така, защото става символ най-вече на хипитата и целият културен бекграунд около тая младежка култура на 60-те години. Върви си заедно с музиката на тогавашния рок, върви заедно с идеята за свободна любов, с отхвърлянето на морала и с други по-лоши неща, които хипитата са донесли със себе си и с които са парадирали. Днеска пък има някакво очарование във всичко това и поради това тая машина не може да мине незабелязана по улиците. Независимо, че като концепция всъщност е един бус миниван. Рядко бусове привличат внимание, този привлича. Най-вече с това, което носи със себе си като спомени, като тръпка, като... Сега, колата на хипитата, разбира се, останала далече назад при самите хипита. Днеска всъщност имаме едно доста скъпо произведение техническо, което е насочено повече към така наречените юпита, към може би отново към младежите, но трябва да са доста задоволени, защото цената на тази машина е висока тактика, и така върви света, така че няма нищо изненадващо. Колата всъщност е приятна и със съчетанието на напредничева технология, качествена, с тази ретро тръпка, която отвежда към съвсем различни хора, различни времена. Така стават нещата в бизнеса.